Мартин Райнов, държи се за кръста, но няма някакво сериозен сблъсък да се е получил тук. Не, Мартин става бързо, ще продължи играта. Наистина доста тежки метеорологични условия станаха тук през втората част, дано не се получи някоя травма, тъй като при подобен терен и такива ниски температури си е доста опасно. Сега Петър Димитров се подхлъзна, изпълнява добре там Милен Танев, добра позиция, може би ще кара втори гол. Шут на Милен Танев и 0-2. 0-2, много хубав гол на Милен Танев.